στα χώρα Άθεν τώρα πέφτουν τρί. Ops. И продължаваме с играта Dragon City и нека да започнем. Не знам защо съм и така. Много странно. Десети лево. Я чакай малко. Музика. Суппорт. А, добре, добре. Кредит, сходка. Ага, добре. Не знам, що са така хора. Тук кой печели състезанието? Искам да видя. Ние печелим! Първо място, да. Второ. Добре. Иска нещо ново. О, отключваме това ли? Вот това. Сент Дракон. Кой да сложим? Носет Бен и Дани. И още един. Кой? Бен. Добре. Добре, сега да си дам награда. Клан. Кой е това? И още нещо се отговаря. Това е така. Добре. Това е. И това си така. Добре. А, има нещо ново. Кво е това? Клан 45. Клан. What? Какво е това? Добре. Добре. Окей. Моля. Какво е това нещо? Добре. Значи така. Май се схванах какво е това. Май го схванах. Окей. Какво ще ме дадеш? Един диамант. Ама това гамто, че ти се движиш и не мога да се връщаш. Един така се печелят. Добре, да ми така да ги печелим. Окей. Никъде не пише как се печелят дните. Това е нещо странно. Добре. Да си ги пуснем нормално. Не трябваше на така, малко да ги правя. Не и така. На 5 минути. Ама какво ги направя, нали съм много тъп? Добре, сега ще ги дигнем всички на 5 лево. Добре. Майор Дракон. Коко. Трябва да дигне. Рохи. Ти си на 5 лево, Рохи. Добре. Тепната използвам. Пенсия да се. Добре. Ще ги вдигна. Ама. Буде. Така. И аз предлагам да ходим да се бием. Така. Така. Добре, сега да си взема награда. Ако някой знае как да си взема наградата, ми напишете в коментарите. Клан. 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 Трябва да съм в някакъв клан и какво? Отделено. О, и нещо. И тук мога вече да се бим.
25 хиляди. Това сме се сипена. Мале, това е огромно, бе. Това е огромно. И сега тук се бием, така ли? А чакайте малко, първо, да видим билд. Моят билд не има още една къща. Но това, че няма къде да ги билднем. Тук некъде... добре. Мале. Добре бе, човек. Това е огромно. Имаме ново място за някакви електрически дракони. Драгонс. Електрически дракони имаме, обаче няма как, къде го поставим, като го взем. Добре, това, човек, това е огромно бе. Това трябва малко да преместим тук. Само тук ли? Чакай малко. Теб ще преместим. Тук. Бочко, това е огромно. Добре, че тук поне така. Теб ще преместим тук. Тебе тук. Къде е? Тук. Сега това нещо. Ако мога да поставя... Добре. Е така. Добре, сега си ходим да се бием. Добре, се бием, значи тук. Сафа... Там ай си ни противниците. Сен драко, значи. Я чакаш да ги видим как бяха. Воден, трябва да сме с огън. Вода. Добре, значи. Ще сложим тук. Така. Рохи. И това ще сложим Бен. Ама те са на четвърти. На четвърти лево. Защо така? Бен, нали си на пет? Добре, нещо странно става. Готуба. Мате са на пети, бе. Добре, както иде. Така, готубато. Искам аз съм първи, моля ти се. Моята мила, да знаеш, че водата не се погасява така. Огъня не се погасява така. Значи съм сбъркал. Водата на листото не прави нищо. Значи трябва да сменим с Бен. Добре. Бен, покажи какво се нарича. О, критика, обрано. Та нищо не може да направи. Да. Пак скалата. Аз поне мога му направя нещо. Още един такъв удар. И си. Бай бай. Добре. Speed up 25 секунди. Какво се случва, хора, някакви нови чудеса. Ама искам да си ги взема клан. Защо не мога ги взема, хора? А какво е това фуд? А, на малядки. А не, добавят, например, ако си купя първата космата, ще ми дадат 200 хиляди. Последната ще ми дадат 280 хиляди. Да. Да ги пусна на ново. Така. Ще им пак да се бим. Готово ли? Добре. Боже, школа. Добре, сега се ткайца, как се погасяваш. Вода,
Мишет кавица. Това ще е гаден. Добре, да заложим така на камъка. Ще заложим коко. Тук ще заложим светкавицата, водата. И на това ще заложим огъня. Ей, да много късмето да не с нас. Аз искам да съм първи. Добре. Ще го бия. Добре. И той е нас. Така. Добре. Огнук. Критикъл, мале. Добре. Може сега да направи критикъл, нали е вода? О, добре. Добре, добре. Тока това ще ни направи голям демидж. Да. Значи сега, ако водата направи малък демидж на футкайца, тогава съм рип. Дай критико, моля ти се. Добре, значи познанията ми си ги знам, значи. Да, добре. Представям ще им да се бием още няколко. Ще изиграем една последна битка и ще приключим епизода. Така. Имаме само... Така, да съм първи. Така. Много ефект. Да си знаеш. Ама... Добре. Коко, давай. Лик. Добре, това няма да е моя късмет. Рест. Какво това е рест? Реворд. Конето съм втор. Рест я видим. А, рестартирвам. Съдбо. Мале. Ба, искам само да видя нещо. Ако се пусне на това, да виж ме преби. Моля ти се топът на първи критикъл. А, ще успърва камъка после ли това? Добре. Добре, колко е довършил. Така. Телеста. Така. Тук трябва да имаме вода. Но водата ни загина. Така че ще взема на камъка. О, добре. Камъка. Така. Давай. Набий кулак. О, супер. Супер, супер. Значи камъка на огън не прави голям демидж. Добре. Аре. Сига толкова. Ух. Само не знам защо не иска да ме ги даде, но ще видим. И да, хора, надявам се видеото да ви е харесало. Само преди да приключа, да направим едно нещо, да направим бут с... Господин Лудо. 9 часа, мале. Добре. А колко трябва да ги спитна? 5. Няма да стане. И да, хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се, дайте палче нагоре. И до скоро!